перфектно започва 12 дневното обиколката на Родопите. Живо здраво! Днешният преход ще е от Дяволския мост до село Ардино и ще нощуваме в Златоград. Около 135 км ни чакат. Ще ги минем доста по-добре от вчерашните дни, защото днес няма да има черно. Този клип е за специални благодарности към няколко човека. Едни от тях са колегите програмисти на моят човек Кристиан от Перник, който се включва в всичките обиколки на България. Разбраща с интерес гледат моите клипове и за търпение очакват всеки следващ. Живо здраво, този клип е за вас, само напред и главите горе. Другите хора, които искам да поздравя, са семейството на Кристиан Димитров в Смолян, които тази нощ ме посрещнаха много добре. Нахраниха ме, спраха ми дрехите и ми заредиха чантите с веганска храна. В момента чантата ми е пълна с любимите ми продукти. А сега вече сме на 20 км от Смолян и продължаваме към Дяволския мост през много безлюдни селца, тропички, скучни и уютно в Родопите. Само свобода и красота. Движим се по поречето на река Арда. Ардино по доста безлюден път. Релаксираме 12 дена от обиколката на Родопите. С вчерашните големи пари към най-високия връх на Родопите, връх Голям Перлик. Днешното преход ще е към 130 км, но го имаме за релакс, защото ще е само по асфалт. Черно много се усещат километрите.
последни 5-10 км от Дяволския мост. Дълъг преход от Смолен до тук, беше сме на Дяволския мост, който е на повече от 300 години, строен е в един от най-тесните участъци на реката. Река Арда. Тук е дълбоко, около 2-3 метра според мен, може и да е 4. След зимата, когато стопат снеговете, понякога реката залива целия мост. И това са направени тези дупки, да не се откърти самия мост. Мостът е реставриран, защото при години имаше дупка точно по средата на него. И ако беше оставен така, до сега ще да е паднал. Добре, да се качваме нагоре. Това е гледка към западна страна на моста. Това към източната. Някой ден ще скоча тук. Но сега няма време, защото продължава обиколката Родопите. Ето ни най-висока точка на моста. О, аз ще метна, аз карал оттам съм отрасъл един водопад. Ето ни точно до река Арда, от западна страна на моста. От тук виждам, че отдолу под него има лампа, която най-вероятно в тъмното свети. Но не се знае, може да е изгоряла, защото водата зимата стига до там. Като стопат снеговете. Отражението на водата се вижда отдолу на моста. Ето го моят байк, отново в странна поза. Стои и ме чака да го подкарам. За поредните 50-100 км, които ни чака до Златоград. Тук съм с моят човек Венци от Русе. Правим си по една хубава снимка и тръгваме да завършим 12 дни от обиколката на Родопите. Здраво! А сега обратно на главния път към Златоград. Първо ще минем през живописния регион на село Дядовци над Дяволския мост. Thank you.
прехода продължава. Ето ни с групата на поредния баир на село Бели извор. Бяхме на Дяволския мост преди малко, видяхме го. Доста е огромен, но е реставриран. И не можахме да му видим автентичния вид. Сега продължаваме по максимално безлюдни пътища към Златоград. Малко може да стане и черен. Вижте красивата природа на България.